Второкласниците са от две смолянски средни училища от СПИСИ и Свети Свети Кирил Методи. В продължение на седмица те получаваха безплатни уроци от ски учителите в Пампорово. Повечето от децата за първи път се качват на ски. Тук може да се види резултата за 4 дена каране на ски. Мисля, че доста добре се справят децата. Трудничко има в първите дни, но накрая са щастливи и самите колеги, като видят как децата подкарват. Освен уроците по ски, децата се учат и на друго. Да бъдат хора, да работят заедно в един екип, в една група, да обичат планината и да се радват на ските. Второкласниците са първите 100 от общо 300 ученици от Смолян и Чепеларе, включени в програмата «Научи се да караш ски». В рамките на обучението те получават безплатни лифт карти, обяд, транспорт и ски оборудване. И най-важното – възможност да карат ски по пистите в курорта Пампорово. Децата още от втория ден са на пистите, карат. Треньорите изключително внимателни към всяко едно дете. Чудесна е програмата. Това е много положително, за да могат да се научат повече деца да карат ски. Децата са щастливи, децата са усмихнати и всъщност това е една уникална възможност, която им се предоставя от Българска федерация по ски, Министерство на младежта и спорта и Министерство на образованието и науката. Децата абсолютно безплатно да се запознаят с магията на снежните спортове. Програмата ще продължи през следващите две седмици, когато ще се обучават още две групи по 100 деца. Накрая за най-добрите скиори ще има финално състезание, а победителите ще бъдат наградени с едноседмичен ски лагер в Банско.